Едно коя много сянкава снимка с... не знам, в баща е профил или финала, и аз видял. Една кукла, една като... Чух се бори от това. И бути и къде. Топа, топа, една топа. Една бути и къде. И отдел има една нека на два на купа. Това да видиш по-силно. И сега затваряме пак от съвременки. Даже е такова. Добре, да си почвам. Но няма абсолютно никой от вас кадър. Само от живота. Добре, да си почвам.